И какво става, хора? Аз съм Team PB Gamers и сега искаме една игричка. Мисля, че сигурно не знаете. Mountain Blade, Warband се казва. Играя не много време. С един лева сега ще го направим, момчета. Да се оправя геройчето. Едно интелект, година. Тактика мога да му увелича и персонажа ще го увелича и тактикс. Така, тук ще го увеличим арчерчите. И полярмс. Добре, сега ние сме в Шарис. Да ще наберем някой да се бием, само да разбера, ако бегаля малко и така. Да ви покажа какво представлява боя. Тая игра. Мога да чуя при изчиталното. Който са увеличи фермерите, не ми трябва да ти завещам от това. Просто ще. Йопа, колко? Уха, 113 ден, колко мамилка имат. Сега не го чакате малко. Отново съм тук хора. Така, мамилка има 3-4, на което мисля, че ще ги убием, че да се представят. Ама ти са две армии! Fuck you, bitches. Не, ще ни смачкат. Видях. Тия бе. Ей, това ще бъде лошо. Позиция. Тази вземете. Не знае. Вие ще не размажете. Можете да ги бият. I am Norwegian. Аре, момчета, не сме, ще можем. Това е много е. Няма да ни настигнат, yes. Измъкнахме са. What the hell, motherfucker? Той са не разкромили, бе. Това е много лошо, трябва да се... Това е много лошо. Let me skills. Така... Тренера, къде му е? Не може ли да пиете? Сболниваме. Таба-клик. Така. Сега. Имаш на сандвич. Чакайте да сейвам докато съм тук. Сейв. Окей. Хергите? И не са много, ще ги смачкаме.
Аре, момчета, дайте да го настигнем. Ето ги, бе, мишки. Сергийските мишки. И сега ги правим. Не иди късе на нобар. Ще умреш ли, бе, мишки? Ще умреш. Искам моите стрелци да застанат точно. Ето. Тук да застанат. Hold this position. Елате, мишки, хирургически мишки. Продошки, по-точно. Точно добре стрелци, бе. Ще ви смачкаме, бе. Ще ви прибием, бе. Бихме ли ги? Войни ги смачкахме. Ела ми тука. Аре, държавна сигурност. Бихме ли ги? Така, хора, след малко, чай малко да намалим, много месвено просто. След малко, хора, може да се поснем и малко на Майнкрафт. Не може, ще снимем. Да музика, Валерия. Сватен кросбол. Кросболци, урмени, там бандити, не ме трябвате. Те ще се дошки шарши, търши се. Бедни са, нямат нищо. Не, който с лезалет дигна левел. Ето го лезалет. Така. То с лезалет е доста... цепена батка. Ако може някой в коментарите ми каже как мога да скипвам нещата от тук, например да отида някак си сам, да ги скипвам с няколко копчи или не знам. Така, значи е много шумно да чака тя има. Те какво няма чакате си, малко се върна пред стимна. Смал. И така равно относно тук, почти стигнахме. И влизаме вътре. Така, таверната ще видим какво продават. Тук продават караван гардове. Ако ще отидем много съдено, но не нужда да направя. Така, Traveler, Ransom Broker. Трябваше ми точно типич. В моя дешави. Какво? Да не я продадах. Или ми я върната? Не сващам. Prisoner to sell. Ето с. Кросболи! Ой, колко са? 4. Добре, перфектно. Правим го. Така, кой мога да махна? Там бандичетата. Таверната на зеления. Кросболи. Така. Ето така музик тук да ме пръсна. Дай ми всичките. Marketplace, Armor. Тази каска ми трябва. Някакви 10. 11. Някакви мечки тук. Да, коса ще взема. Не, да, косичка. Мини косичка. Някаква храна, дали ще можем да продължат. Това на място на това и... Готово. Enter the arena.
Къде ще има? Да ще има. About melee fight. С клевър ще бъде. Ще им събим една битка, момчета. Същици там, който е... Опа, не видях, че то се смъка. Аз какве... Циганията са тук да съм аз. Те мишоци са такива. И аз как се бия, бе, брат? Така, ще... No. Не то ще се оставя кръс... аз кръс лъка. Не мога да се бия много добре такива, защото трябва меч какъв ме шанса да. Ляко да дойде, ще поне да го взема. Да го духаш. Мангал, мърфен. Чебарек. Добре. Много ми давате. Тук. И така, хора, няма да ми бавя времето и се връщаме след... Опа! И след хора, отново съм тука. Бандичета, ще пробвам. Само чакам някой да дойде да мине от дюрки, бате хелите. Защото си да ги изненадам, да ги смачкам, да ги прибия, да ги убия. Ще кампам тук. И хора, двама дигнаха левел. И да знам, само да ги оправи клети и мирам. Да ви клетям главата, да ви клетям. Какво направих, бе? Не, това му бях цъкнал да спам. Това и те дигаме, не те дигаме за са точките. Това ще има само кръсбол тук. Да. Така, да видим дали някой от техните ще изляза да ги смачкам. Бандити навсякъде, ама никой търся аз. Какво? Дъшави ли това, бе? Чакай, дъшави не е в партито. Дъшави няма, бе? Чакай, да, дъшави. What the hell? Ой, ма тя много, бе. Колко са много ти са. Вау. Как забият ти го за 400 човека, бе? Това е невъзможно да бия. Това са 400 човека, момчета. Това е невъзможно да ги пия. Така, хора, мисля, че компетитив. Да знаете, може би CSGO, ако искате, може да се много. Да почнем шибаните данци. Добре. Колко са? 140. И бием ги. Правим я. Момичето колко са? 18. Малко ножко, ма не е проблем. Хайде, иди къде на мангал. Ще бим ли? Пушка.
Учи сме в цъпата пустиня, ле, бе. Може да не би ми хора. Ако не би ми, лошо ще стане. Много лошо. Ще трябва да правим нова игра. Така, искам стрелците ми да застанат точно ето тук. И само моите атакувате. Моите просто атакувате, няма какво да стоите. Много малко сме конниците ни. Мамлюците им са повече от нашите и мисля, че ще ни смачкат. Те си не са проблем, само трябва да има мамлюците, момчета, мамлюците. Ако не чуя, че звук от играта, това е защото не съм сложил програмата за звук. Трябва да опитам да я сложа, да я чувате. Ще се опитам. Мамлюк, трябва да го убия. Ще го убия, бе. Ще го убия тос. Трябва да го убия, момчета. Аре, бе, тос. Много са. Еле, те не разрешиха, направо ни пиляха, бе. Тук ще трябва. И как мога цели, бе, брат? С какво по-точно защо? Убих още един мамлюк. Ако са тук, къде отиваха? Да не такова. Да не се махат, да не бягат. Забрах мамлюците, знаете, да не бягат. Мамлюк уби версия лекалори. Къде, бе? Отгоре, на? Давайте моите, държавна сигурност. Ето ги, мамлюци. О, ти колко много мамлюка са тук. Оня мамлюк ще уби държавна сигурност. Лете, мишки. Лете, бе. Ще ги смачкаме или да питам? Ето, аз трябва да го убия. Ай, леди красена на обар. Ай, са би ми ли, бе? На, бе. На, ти на тебе, бе. На, бе, ти какво? То се уби Фирентис. Аз ще ви смачкам, ще ви прибия. Как Фирентис? Точно, бе! Бе, ма ти много мамлюка, бе! Какво е това, бе? Момчета, те ще не разгонят, бе. Тук те ще не разгонят, бе. Момчета мисля, че ще не убият, ще не смачкат. Димно мамлюка, бе, брат. Бе, свалиха. Не ще можем да ги убим, бе. Не сме само такива стрелци, бе. Дръжте тази позиция, момчета, аз ще ги задържа там. Дръжте се. Как ще ги биме, бе? Обяхме конница, разбирам да, ама те са... Те я ги вижте какви са, бе.
Брат. Как ще ги бия, бе? Това... Откавам се. Те да го наниха направо. Пак ме хвана. Призанер. И съм призанер. О, хора, много се изнервам. Няма как да стане. Изчакайте малко, сега ще идем пак се пъсвам, сега ще видите как статус сме. Лобваме играта. Готово. Нямаме нищо скоро. Тъмно са и добре, хора. Значи, спираме сега тук, защото... Така, хора. Чакайте малко, какво става тук? Какво? О, добре, отиваме само тази битка да направим и ще... Скипчето. Ай. Стопите сирените, бе, шматки. Гора ли сме, бе, брат? Защо сме точно горали сега съм? Аре, моите убити ги, не са толкова струмите мишките. Господините, тук сме така. Може да си мисля, че са дори по-добри от найтовете, не знам защо, но... Доста добре, да ви кажа. Че зелено клипва само че. Мисля, че сме ги убили вече. Да, мисля, че ги убих. Аз убих май последно. И така, хора. Аз бях Team PvP Gamers. Може да се ми на Minecraft след малко. И така, хора. Аз бях Team PvP Gamers и айде, чао, бао!